Здравейте, професор Желев. С вас днес ще говорим по темата за пророчеството от Фатима, Португалия, тъй като и тази година се навършват 100 години от това емблематично и мистерийно събитие. Кажете ни повече, защо преди известно време споделихте, че прословутото трето пророчество от Фатима е за България? Значи, това известно време е от преди 17 години, защото на 13 май 2001 година в зала номер 1 на НДК нашето Сдружение Единения ден направи представене на една брошура «Окултизъм и наука», в която тогава представихме тази версия, че третото пророчество е официално засекретено, обявено от Ватикана, че няма да бъде представено на човечеството, а вътре и в него, според нас, е изтървано само един предлог и едно име, а това е от България, тъй като в 1940 година сестра Лучия, тогава в манастир, публикува първото и второ пророчество, които реално се сбъднаха. Те касаяха Първата и Втората световна война, революцията в Русия. А третото пророчество, практически след обявените дата 1960-80 и 85-та година, когато ще бъде разкрито, беше частично разкрито от покойния папа, срещу който имаше атентат на прословутата дата 13 май 81 година, когато трябваше да бъде обявено пророчеството. Вместо това се получи атентат и целият свят почна да говори не за скритото тайнствено пророчество от Фатима, а за атентата. По нареждане обаче на същия много уважаем папа, който дойде в България след това и разреши на секретара си да бъде все пак издадена официална версия. В тази версия за третото пророчество се говори за един пророк в бяло, който води учениците си високо в планината. Показани бяха част от ръкописите на сестра Лучия, че този пророк в бяло пада убит и че света трябва да следва учението му. Вместо да следва учението му, това пада убит. Тогава, когато тя пише това, наистина версията е била такава, така възможно да бъде убит единствения пророк, учител в бяло, който води учениците си високо планината. Това е Бейн Садуно, духовното име на Петър Дънов, който тогава в 1917 година вече започва интензивно своята школа на планините, основно в Рила, и води учениците си фактически на Мусала. Тези три пророчества казани не на 13 май, а на 13 юли, защото в португалското село около Фатима се появява Светата майка с следните обявления към трите овчарчета, че ще се явява на всяко 13 число до октомври. На 13 юли ще направи пророчества, които са изключително важни, а на 13 октомври ще направи чудо, за да се убедят всички. И по различни източници от тогавашните медии присъстват на 13 октомври между 70 и 200 хиляди души. Защо пророчеството от България или тази наша версия е толкова неизгодно за Ватикана или за всички религии? Защото още в началото на тази признатата официална част от Третото пророчество, българския Елохим Господен, както той сам се определя в 1898 година, живееш в България, той е миров учител, обявява, че навсякъде може да се моли, най-добре високо, чисто сред природата, най-големите истини,
трябва да се казват над 2000 метра височина над морското равнище, защото планетата не е достатъчно замърсена. И той го реализира. Обаче при своите реализации, на тези свои беседи, фактически той противоречи на статутковото тогава, защото първо почти всички религии призовават вярващите си да се молят в храмовете, съответно да оставят там и даренията. Тоест, пак материалното и парите. Второ, специално християнството и католическата църква категорично отричат прераждането. А основата на цялото учение, може би може да се каже на учителя, е именно в този континуум на усъвършенстване на душа, дух, тяло. И за него прераждането изобщо не е въпрос на дискусия. Така че сриването на такива основни постулати в стандартните религии, в това число и най-вече на католицизма, правят това, че малкото момиче тогава приело посланията почти не цели 11 години, заедно с другите две овчарчета, които почиват, е буквално принудена на 16-17 години да стане монахиня и да доживее 97 години практически в пълна изолация и в пълна забрана за публикуването на това трето пророчество. Защото този бял пророк от България фактически говори за неща, които реално сега се случват вече и са опасност за нашата цивилизация. Огромна опасност. В това число той говори за реалното замърсяване на нашата планета, което ще доведе до самоунищожение, до самоизраждане на нашето на човечество, ще доведе до миров трус 40-дневен, който може да унищожи цялата наша цивилизация. Преди да навлезем по-дълбоко в темата за този миров трус, който очевидно идва да се случи, да ви върна малко на самото пророчество. Първо, след като първото и второто пророчество са за съответно Първата и Втората световна война и участие за Русия, то третото пророчество, ако приемем, че е правилно наистина тълкованието да е за учителя Петър Дънов, но то завършва с това, че този човек, облечен в бяло, бива застрелян. Означава ли това, че смисъл такъв има някакво разминаване? Не се е случило точно така, както е в пророчеството? Много, много е точен въпросът ви, защото тя вижда такава, представя Богородица възможността за завършване на пътя на този миров учител в бяло, но той неколкократно в проповедите си казва, че няма да позволи да бъде създадена карма на българския народ, така както израелския създаде с разпъването си на Исус и го реализира. Когато в България влизат съветските войски от 10 до 10 септември 1944 година до януари 1945 година се извършват уникални неща срещу нашия народ. В това число планирано е било и да бъде убит Петър Дънов, като на 22 и 23 декември целият изгрев, лагера на Бялото братство, където учителя проповядва и живеят близо 2000 души, е обграден с камионетки и войници, като по всяка вероятност е било планирано да бъде предизвикано някакво сблъскане, понеже учителя е много стриктно защитаван от учениците си, но той за втори път освобождава всички, защото веднъж освобождава всички, когато идват да го бият. И той освобождава всички мъже и разгонно ги позволява да го бият. В декември тогава освобождава всички братя и сестри и за преговаря с водещия тогава, Гат заяви ми се струва, че е водещ на НКВД, заедно с други руски представители,
обяснява, че сега е Рождество Христово, Пасха, което е също. Нека да бъде оставен и да дойдат след Рождеството, тогава да го арестуват. Първо, не се случват размириците, той не е разстрелян. Второ, когато идват след 4 дни, фактически учителя е отворил прозорците си и е реално замръзнал. Той си е отишъл от този свят, без да може да се осъществи тази идея да бъде убит, т.е. това, което е виждано в 1917 година. Винаги, да. И самия той е казвал, че много от пророците си могат да пророкуват в известна степен. Дали 80, дали 95%. И тук сте прав. От тези три пророчества само това не се е сбъднало разстрелването, но той го казал много пъти по-рано, че ще го промени. Нека да ви върна и по въпроса за това, защо остава само една жена, която доживява до 97 годишна възраст, свидетел на пророчеството от Фатима. Защо другите деца скоротечно умират? Това не мога да кажа, но точно това видението Богородица обявява на Луция, че братчето и сестричето, които са нейни братовчеди, тя ще ги вземе при себе си, защото такава е. Ето, такава е кармата, такава е съдбата им. Значи, дори това обявление, дори и това практически не отърва на църквата, защото все пак това е карма. Тоест, те имат някаква родова карма и тя няма да противоречи. Тя ще ги вземе при себе си. Тя да не се тревожи, а да продължи да отстоява това, което ще й бъде казано. Каква е логиката на вашето тълкование, че атентата срещу папата всъщност е бил атентат срещу България? Ами, това пролича 2 години по-късно след това, когато бяхме обявени. Още повече, че тогава 80-81 година бяха направени доста серии интересни атентати. 80-та. Първо срещу Тодор Живков, които отричат някакви във Враца, след това срещу министър на културата, нашия ефективен Людмила Живкова, срещу Рейган. А допълнително на въпросния 13 юли, когато трябваше най-късно 85-та година да бъде обявено третото пророчество, вместо това се случи най-големия световен концерт, който е съществувал, не знам дали знаете, на 2 от най-големите стадиони в Америка и в Англия, Куинс и Фреди Меркури в бял панталон, бял потник и какво ли не, пя с 1 милиард и 900 милиона зрители, точно тогава, когато би следвало да бъде обявен крайна дата. Разместването на фокуса, точно. Очевидно машината за... Аберации от Иктус се нарича това от далечното минало. И смятам, че това не е случайно. Има сили, които се държат на статусковото и това е било винаги. И ние обаче смятам, че трябва да разкрием тези неща, защото те дават възможност за това развитие на нашия български народ, за което учителя казва: аз идвам тук да предам моето учение на българския народ, българския народ на вас, учениците, вие да го предадете на български народ, а българския народ на света, за да се спаси, за да... Така че от тая гледна точка ние сме нужни да го разкрием. Учителя казва, че ще са нужни 5000 години, за да бъде разбрано неговото учение. Дали някакви, може би, душевни, материални катаклизми биха ускорили този период или напротив, то е неумоверно това падение, което ще се случва? Този период може да бъде отложен, този преход може да бъде много по-плавен и опитите за чистото му обяснение, опитите за решаването му, ние мога да кажа, сме едно от нашите неправителствени организации, които работим активно. Вашия портал, не ви правя никакъв комплимент, е един от такива елементи, които интуитивно се спояваме, за да решим този проблем.
От 2001 година, след като обявихме това в НДК, искам да ви кажа, че почти всички наши международни инициативи, вътре, които сме правили, те сякаш получават някаква си отгоре подкрепа. Пример е тези платна зад мен. Ние представихме част от тези технологии и възможни решения в Европарламента, в нашия парламент и те намират подкрепа. Преди да влезем в и научната тематика, все пак на 13 юли тази година стават 100 години от пророчеството от Фатима. Какво очаквате лично вие? Тази дата ще бележи ли с нещо и някаква промяна и следващите години? Да. И 13 май, и 13 юли тази година бележат наистина ускорен етап от 8 години, 2 по 4, 8 години, които са жизнено важни не само за българския, не само за Европейския съюз, но и за цял свят. 8 следващи години. Да, тези следващи години. Много наши съвременици, духовни напътственици, също така и на база пророчества на именитите български пророци, сочат този период, за който споменахте в следващите 8 години до 2025 година, като период на големи промени, може би катаклизми, които ще целят да отключат, така да стимулират духовното развитие в хората. Какво е вашето очакване и какво изобщо съветвате хората, какво да очакват, как да се настроят към този период? Аз не бих казал, че катаклизмите ще бъдат през тези 8 години. Тези 8 години бележат, според мен, катаклизми вътрешни наш, вътре първо у нас, във всички управляващи, като също личности, като структури. Дали това са партии, дали това са държави, дали това са съюзи. Течащата вече трета хибридна война от тези 12 години усилено точно тогава, когато чисто от астрофизически погледнато ние минаваме през такъв участък на Вселената, нашата Слънчева система и нашия ръкав от галактиката, където има повишено съдържание на космически прах и метеорити. И това нещо ще преминава, ще премине едва някъде към 37-ма година, като центъра на най-високо съдържание ще бъде към 25-та година. Именно промените, тези промени, които вече започнаха в нашата атмосфера, замърсяването, падането на магнитното поле с около 4%, тази нашата защитна мантия, може да бъде увеличена дори само с нашите мисли, с нашите действия, с нашето очистване, което може да направим и за въздуха, и за водата, и за земята. И първият такъв експеримент, който ние публично направихме, беше преди 10 години с Масаро Мамото от Япония, с тяхното сдружение Хадо и Ден. Те пък бяха организирали стотици други неправителствени организации и в точно определено време на три езика, на български, японски, английски, от Седемте рилски езера, точно отгоре, където учителя води след това, следващите 22 години своите ученици. Оттам отправихме послание към водата, към мъдрата вода, чрез този тунел във въздуха, който описва един друг американски и пророк, и милиардер едновременно Уилям Гън. Смятаме, че доказахме първи опит, защото се получи увеличение на магнитното поле. Влиянието върху спектъра на енергийния спектър на водата, непосредствено Рилските езера, долу на хижата, Сапарева баня, София и чак до на хиляди километри, беше официално и публикуван. Така че това е само един пример, който дава, че има много възможности, в които ние можем да влияеме, защото не случайно във всички свещени книги е казано, че ние имаме богоподобие. Ние имаме такива възможности в нашия мозък, в нашите мисли. И това основно ние можем да решим чрез водата и точно това днес аз ще извадя част от лекциите,
които учителя подчертава и дава точно на 13 юли, точно тогава, когато в света и тръгват тези стандартните религии, такива духовни водачи, започват да прикриват. А той го подчертава. Да, това може да стане чрез водата. Той говори, да, има вътре три вида води, но ние точно това се занимаваме, доказахме ги тия три води, публикуваме ги, представяме ги в научни международни такива списания. Първото беше признато 1994 година още. След това в 2004 и 2005 година бяха проведени първите международни конгреси тук. А пък сега от 5 години Световния конгрес конференция физика, химия и биология на водата беше преместена от Сиатъл в България. Миналата година беше дори в правителствената резиденция. Всичко това е доказателство, че ние чрез нашия разум и воля и молитви можем да оказваме влияние на живия организъм Земя, а и оттам да се свързваме с съществата, които контролират космическите процеси. Да. Точно ще ви кажа, дори точно това, което засегнахте, от едно от цитата, ще го видите от рефлекцията. Съединявайки си ума и сърцето, ние генерираме вода, казва учителя, справиме вода, с което може да живеем по-дълго. А сега науката доказва, вижте, ако ние съединим разума си и сърцето си, щели сме да произведем вода. А сега вече се доказва, че тези 78% вода, които ние имаме, те постепенно намаляват и когато стигнем под една стойност около 60%, ние вече умираме. И колкото по вече задържиме водата си, толкова повече и по-дълго живеем. Ето вижте, това нещо е изказано преди 100 години. Завършваме това интервю с обещанието и оговорката, че следващото ни интервю ще е само по темата за водата. Благодаря ви. Това е безкрайна тема. Тя наистина е океан. Благодаря.